Добро утро, спусвате у нас в петък. 1595 нови случаи на коронавирус за денонощието. Направени са 9038 теста. Това означава, че 18% от изследваните са заразени. Активните случаи са над 16 000, а в болница са настанени 1792. Излекуваните са 235, още 16 души са починали. Петима служители на Центъра за спешна медицинска помощ в Сапарева баня са заразени с коронавирус. Сред тях има лекар, шофьори на линейки и медицински сестри. В болница е една от заразените сестри, а останалите са под карантина в домовете си. В центъра работят общо 18 души. Ако броя на заразените продължи да расте, може да се наложи изпращане на медици от центровете за спешна помощ в Дупница или Кюстендил. Това каза за денят започва заместник директора на спешната помощ в Кюстендил, доктор Стефан Чепенков. Няма да има проблем за населението, ще бъде обслужено така, както се обслужва до сега. Е, ще има малко напрежение, то не може без това. Но спад в качеството и в обема на работата няма да има. Така че населението не е спокойно. Всичко се прави така, както трябва. Ако се наложи, разбира се, ще командироваме от тук екипи. Полицаи от Кърджали излизат на протест днес пред сградата на областната дирекция на полицията. Недоволството им е предизвикано от това, че са извън списъка на служителите за допълнително възнаграждение за работата им на първа линия в битката срещу COVID-19. Към протеста им се очаква да се включат и пожарникари. Председателят на парламента Цвета Караянчева покани европейските институции да изпратят наблюдатели, които да проследят всички етапи от протичането на парламентарните избори в България до година. Официални писма с покана са изпратени до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Решението си да изпрати поканите до европейските институции председателя на Народното събрание мотивира с зачестилите спекулации относно честността на изборния процес у нас. И към новините от Съединените щати, където завърши финалният предизборен дебат между претендентите за Белия дом преди президентските избори на 3 ноември. Както се очакваше, Доналд Тръмп и Джо Байден сблъскаха позициите си по темата за коронавируса. Тръмп защити действията си за справяне с кризата и заяви, че е спасил животи. От своя страна, Байден обвини опонента си, че е подценил риска и отказва да поеме отговорност. Спор имаше и по въпроса за бизнес интересите на сина на Байден, Хънтър. Вторият пряк телевизионен сблъсък между Тръмп и Байден се състоя в Нашвил, щата Тенеси. Форматът беше подобен като на първия дебат с общо време траяне 90 минути и 6 основни теми, включително COVID-19. На всяка тема бяха отделени по 15 минути, а модераторът предоставяше по 2 минути на кандидатите за отговор. За разлика от предишния дебат, когато участниците непрекъснато се прекъсваха, този път микрофонът беше изключван след определеното по регламент време за отговор. Модератор на дебата беше журналиста от NBC Кристин Уелкър. Същият този човек ви каза, че всичко ще отмине до Великден. После ви каза да не се тревожите, защото ще приключи през лятото. Сега навлизаме в мрачна, тъмна зима, а той няма ясен план. Не е ясно дали ще има налична ваксина до лятото на следващата година, която да е достъпна за повечето американци. Учим се да живеем с вируса, нямаме избор, не можем да се заключим както Джо прави. Той има тази способност да се затваря. Трябва да се съвземем, не можем да затворим нацията. Нужно е да отворим училищата, не можем да затворим нацията. В противен случай няма да я имаме. Москва е готова да работи със следващата американска администрация, независимо кой ще я оглави след президентските избори. В годишното си традиционно обращение към дискусионния клуб Валдай, руският президент коментира актуални световни теми. Владимир Путин повтори предложението си към Вашингтон за започване на диалог по въпросите на информационната сигурност и контрола върху стратегическите въоръжения. По думите му обаче, Русия и Съединените щати вече не са двете суперсили с най-голямо влияние в света и посочи Китай и Германия като бъдещите. Отминаха времената, когато всички най-важни международни въпроси ефективно се обсъждаха и разрешаваха от Вашингтон и Москва.
От утре Малта изисква за пристигащите от България да представят отрицателен резултат от PCR-тест, направен до 72 часа преди влизането в страната. Пътници, които нямат PCR-изследване при пристигането си, могат да го направят на международното летище на Малта или да бъдат поставени по 14-дневна карантина. Гърция стана поредната европейска страна, която наложи вечерен час в опит да овладее разпространението на коронавируса. Ограничението започва 30 минути след полунощ и продължава до 5 сутринта. Вече 2/3 от населението на Франция също трябва да спазва подобно ограничение. Заповед за вечерен час има и в Северна Италия, за Милано и района на Ломбардия. Ирландия стана първата страна в Европа, която наложи пълна карантина. Германия, Дания, Португалия и Италия регистрираха рекордно увеличение на новите случаи за денонощие. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта на БНТ. А какво време ни очаква през почивните дни, ще ни каже сега Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Все още предимно слънчево време, поне и през утрешния ден. Но през нощта срещу неделя ще започнат валежи. Подробностите вижте сега в прогнозата.